Здравейте, хора! Аз съм Гошката и днеска си купих ето тази кола на Мажорет Peugeot 508. Да, знам, че е само една. Просто аз не бях отишъл в магазина да си купувам коли. Просто влезнах, за да проверя за други коли, а не за такива. И просто срещнах и викам да я купувам. И сега направо да я отваряме. Чакайте малко. Приятели, понеже няма да мога сега да я отворя пред вас, ще я отворя и ще се включа пак. Чао! Ето е колата и картата. Да видим картата. Обичайна. Пише за колата. И сега нека да видим самата кола. Така, ето това е колата. Вижте. Затваря се. Много е готина. Ето я. Ето и багажника, да го видите. А това беше от мене. Абонирайте се за Гошката с камбанката. Сложете палец нагоре на видеото, за да не изпускате другите яки видеа. А от мен, бай-бай!